Чудите се какво е това, нали? Това е завода на Dyson, където се тестват всички техни прахосмокачки. В това видео ще разгледаме 4 от топ модели прахосмокачки на Dyson. Останете с нас, за да научите за техните уникални функции и предимства. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да гледате още интересни видеа. Започваме с един от най-новите модели прахосмокачки Dyson, който е единственият с лазерна технология. Лазерът е прецизно насочен така, че да разкрие невидимия прах, който не можем да видим с обикновено око. Главата на прахосмокачката е с мека ролка, покрита с антистатични влакна от въглеродни фибри, които улавят дори микроскопичните частици. Силата на засмукване се увеличава автоматично, когато е необходимо, благодарение на специален сензор, който брои частиците по размер. С тази прахосмокачка получавате и водещите технологии на Dyson. Високомоментна чистеща глава, която автоматично се регулира според различните видове подове и количества прах. Подновените 14 турбини гарантират, че няма загуба на силата на засмукване. Освен това, 5-степенната филтрираща система улавя 99% от праха за възможно най-дълбоко почистване в целия ви дом. Ако имате домашен любимец, знаете колко трудно може да бъде почистването на косми. Имаме специално предложение за вас. Това е мощният Dyson V8. Той не е само един от най-тихите модели, но и вашият бъдещ приятел в борбата с космите. Със своята специална четка и система за разплитане на косми, тази прахосмокачка се справя с космите без никакво усилие. Твърдите найлонови четки изваждат заседналата мръсотия от килими и мокети, докато специалните влакна почистват нежно твърдите подове. Наличният филтър улавя дори микроскопични частици. Лека и ергономична, тази прахосмокачка лесно почиства места като под мебели и труднодостъпни ъгли. Мини-моторизираната четка достига навсякъде, където са били домашните любимци, изсмуквайки всичко по пътя си. Със своите приставки, специално проектирани за косми, почистването след вашите любимци се превръща като лека разходка. Не вярвате ли? Изпробвайте я и ще видите сами. Ако си мислите, че само прахосмокачките с кабел са единственият начин за дълбоко почистване, помислете отново. Dyson V11 Outsize ще опровергае това. Този звяр има почистваща глава в пълен размер, която покрива по-голяма площ. Благодарение на технологията DLS на Dyson, тази прахосмокачка интелигентно се адаптира към различни подове, пшичи. Оптимизира си мощността и времето за работа, без да трябва да си мърдате дори пръста. Нишки от черни въглеродни влакна са там, за да събират финия прах от вашите твърди подове като професионалист. А контейнера? Той е огромен. Можете да почистите цялото жилище, преди да се наложи да го изпразните. Плюс това, моторът Dyson Hyperdimium се върти до 125 000 оборота в минута. Точно така, вие получавате цялата всмукателна мощност на стандартните прахосмокачки с кабел, но без да сте вързани за контакта. Ето и нещо за любителите на по-стандартните модели. Представяме ви Dyson Cinetic Big Ball, цилиндрична прахосмокачка, която прави чистенето като игра. Забравете за промяната на филтрирането или загуба на смукателна сила с времето. Технологията Dyson Cinetic прави всичко за вас. Този малък вълшебник автоматично се връща в изправено положение, ако се обърне. А с тази голяма топка, маневрирането около мебели и препятствия става без проблем. Искате да почистите под дивана или зад завесите? Много е лесно! И не само това, технологиите на Dyson Cinetic Big Ball улавят и най-микроскопичните частици, така че въздухът в дома ви да остане чист и свеж. Затова, ако искате мощна прахосмокачка, на която можете да разчитате, Dyson Cinetic Big Ball ще е подходящата за вас. Надяваме се, че това видео ви е харесало. Ако искате да видите още подобни клипове и да научите за други иновативни продукти, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Харесайте видеото, оставете коментар с вашите мисли или въпроси и споделете с приятели, които също обичат чистотата. Благодарим ви за гледането и до нови срещи!